Daffy the Commando. Наблюдение Ел Фреленг. История Майкъл Малтиз. Анимация Кен Чанпин. Музикална режисура Карл W. Столинг. О, тези немски войници се разхождат навсякъде. О, свежи тъмничави. Проклет да бъда, това е просто свинско. Правя го по моя начин, моят труд е толкова безполезен. Слизната пералня е излетяла на шевовете. Не знам какво означава читателят, който го каза бързо. Глупак! Да теба, аз не ми пука. Ние сме в процес на разрушаване на множество стари неща. И ние не се отказваме. Ние видяхме достатъчно нощно спешно. Ние открихме кучка. Това е знак за края на стария свят. Това са бедните, които получават вината, докато богатите имат всичко от соса. Не е ли това просто невероятно? Изключете тези светлини. Къси панталони! Кранц, колко е часът? Колкото чуеш тона, ще е точно 6:45 и 1/4. Множество хора кашлят. Мога ли да ви представя този малък знак на нашето уважение? За мен? Не е същото. Не е същото. Просто малък подарък за сбогом. До скоро! Шулц! Шулц! Неговият цифров телефон-компютър. Останете спокоен. Моля, господине, имате ли малко пари? Не бъди притиснат. Това е всичко твое, Вон! Номер 3.
искам да те... Ти ли си мъртв? Натисни го, да! Mr. Smith! A whole mess of Mr. Smith! A mess of Mr. Smith! Сега опитай този и пътито. Чао! Айл Хитлер! Стрелял по къщата, конят стрелва, един умрял господин се събра. Хитлер е наистина върхът. О, Боже мой! Господин мой! Моят потем! Моята кралица! А кой е там? Това е всичко,